Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани! Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 9 юни. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Днешната сесия на Общинския съвет започна с протест в защита на управителя на МБАЛ Свети Мина, професор Петър Петров, чиято смяна бе включена като извънредна точка в дневния ред. В крайна сметка предсрочното му освобождаване бе гласувано с 32 гласа за, 2 против и 6 въздържали се. Временно изпълняващ длъжността управител става Мария Горева до провеждането на конкурс за титулярна поста. Причината за освобождаването, въпреки добрите финансови резултати, е напрежението сред колектива в лечебното заведение. Днес кметът Здравко Димитров коментира искането на жителите на Белащица селището да стане част от община Пловдив. Кметът увери, че при спазването сливането данък сгради ще падне. Такса битови отпадъци също. Ще има удобен транспорт, детски заведения. Щяло да се проектира даже ново кръстовище на околовръстното, за да се улесни връзката с селото. Павел Гимишев от инициативния комитет Стоп на кариерите в Белащица пък заяви. Твърдо сме решени, имаме и подкрепата на жителите на Белащица да се присъединим към Пловдив. И като имаме предвид, че политиката на община Родопия да се провеждат референдуми, то ние до 3 месеца ще съберем подписите за допитването. Самият референдум може да се проведе в началото на ноември. Това заяви Павел Гимишев от инициативния комитет Стоп на кариерите в Белащица. Тази година най-мащабният литературен фестивал у нас, Пловдив чете, отбелязва 20-та си годишнина. Заповядайте на откриването на 13 юни, понеделник, от 20 часа на Античен театър Пловдив. Концерт Приказката ще изнесе група ПИВ. Литературни срещи с писатели, преводачи, четения, премиери на книги, дискусии, изложби, концерти са част от програмата на празничното издание на фестивала. 44-ма са участниците в Пловдивската алея на книгата, която ще бъде разположена на площад Централен, организатор е Асоциация Българска книга. Книгите ще се продават с отстъпка. На фокус в програмата са две срещи с украински авторки Гаска Шиян и Евгения Белорусец. Разговорът ще се проведе с видеовръзка. В рамките на фестивала ще се състои представяне на ретроспективния каталог на съвременния художник Лъчезар Бояджиев. Ремонт в света на образите от Яра Бубнова, директор на Националната галерия в София. Очаквайте и изданието на духовни маршрути в Пловдив с обиколка на епископската базилика на Филипопол. Това е единственото събитие с вход с предварително записване. Вече са известни номинациите за националната награда Христо Геданов. Тържествената церемония по връчването на призовете ще се състои на 13 юни понеделник от 17 часа в двора на къщата музей на Христо Геданов в Стария град на Пловдив. Наградите се определят на конкурсен принцип в два кръга. Връчват се 8 награди в категориите Българско издателство, автор на българска художествена литература, преводач на художествена литература, автор в областта на хуманитаристиката, автор на издание за деца, художник или дизайн и оформление на книга, представяне на българската книга и библиотечно дело. Присъжда се и една голяма награда за цялостен принос в националната книжовна култура. На носителите на наградите се връчват диплом, малка пластика и парична награда, а на номинираните – диплом. Списъкът на номинираните автори и заглавия може да прочетете в сайта ни potivi.eu. И тази година осигурихме пейки за нуждите на жителите на района, съобщи кметът на Тракия Костадин Димитров. Те се раздават по желание на гражданите, които сами ги монтират пред входовете си. За целта е необходимо в кметството да бъде депозирано заявление, като важно условие е то да бъде придружено с решение на етажната собственост. Изискването е въведено, за да се избегнат междусъседски конфликти. Освен новите пейки са осигурени и летви за подмяна и ремонт на вече монтираните.
В района продължава и инициативата Пейкъп с послание, като вече над 200 са дарените от фирми, неправителствени организации и граждани, информира още кметът на Тракия Костадин Димитров. Всички граждани, организации и компании, които проявяват желание да се включат в инициативата Пейкъп с послание, може да се обадят на телефонен номер 032-682-323 или да пишат на електронната поща на район Тракия. trakia@plovdiv.bg, за да съгласуват мястото и детайлите за избора и монтажа на съоръжението. Районна прокуратура Пловдив привлече като обвиняеми петима души за това, че на 8.6.2022 в района на област Бургас и на автомагистрала Тракия в землището на село Желязно, област Пловдив, като са извършители, противозаконно подпомогнали шестима граждани на Афганистан да преминават през страната в нарушение на закона. По делото е установено, че шестимата чужди граждани пътували в два леки автомобила, пред тях се движела пилотна кола. Те тръгнали от района на област Бургас, където ги чакали петимата обвиняеми и целта им била да стигнат до град София, а крайната цел на чужденците била да стигнат до държава в Западна Европа. Полицейски патрул обаче спрял колите за проверка. Установено било, че афганистанците влезли в България през зелена граница. Преди това те платили по 2500 евро на турски каналджии, за да организират пътуването им до Западна Европа. Петимата обвиняеми са задържани за срок до 72 часа с постановление на наблюдаващия прокурор. Чуждите граждани са настанени в миграционен център. Районна прокуратура Пловдив привлече като обвиняеми Н.И. на 16 години и А.Г. на 17 за това, че на 8 юни тази година в град Първомай в съучастие като съизвършители и като непълнолетни, но като разбирали свойството и значението на извършеното и са могли да ръководят постъпките си, са отнели чужди движими вещи, кожена чанта задържаща пари, като са употребили за това сила. По делото е установено, че на 8 юни 2022 година пострадалият 57-годишен служител на Български пощи ЕАД раздавал пенсии на възрастни хора в квартал Любеново в град Първомай. Той е носил парите в кожена чанта. След излизането му от една от къщите бил посрещнат от обвиняемите. Единият от тях хвърлил върху него чаршаф, а другият издърпал чантата, в която имало 3350 лева, предназначени за изплащане на пенсии. След това двамата обвиняеми избягали и скрили парите в изоставена постройка в град Първомай. Няколко часа по-късно обаче са били задържани. Парите са били намерени, като от тях липсвали 71 лева. Обвиняемите са задържани за срок до 72 часа с постановление на наблюдаващия прокурор. След вчерашния референдум с въпроса какво ни предстои нататък, продължаваме да получаваме писма и коментари по темата. Ето прогнозата на нашия зрител Петър Иванов. Няма вече кой да спре края след вчера. Това беше. Ще имаме проруски служебен кабинет в момент, в който Русия води война с Украина, въоръжава сепаратисти в Молдова и предстои да признае независимостта на Литва за незаконна. Този проруски служебен кабинет ще организира предсрочни избори, които ще нагласи да бъдат спечелени от прокремълска коалиция. Следва референдум и чао на Европейският съюз и НАТО. И няма нищо, ама нищичко, което да спре процеса. Парите, партиите са налични, хората го искат, а почти всеки интелигентен човек с професия и умения предстои да емигрира. Малко от последната групичка ще протестират, ще поскандират, пък ще се приберат. Какво е гласа на един инженер, програмист или учител срещу 99 бачкатова, мечтаещи да крадат тухли от завода, за да си достроят нужника на село? Херо Мустафа си тръгва предсрочно от България. Всеобща радост завладя България. Има две версии за смяната й. Първата е, че с колониалната си политика е възбудила американски настроения сред българите. Втората е, че е била твърде либерална към българския народ, който не разбирал от добра дума. Истината обаче е съвсем друга. Разкрива сайтът Новините Менте. Херо Мустафа е болна от маймунска шарка. В подземието на посолството на Козяк са били отглеждани болни маймуни, които са били използвани за заразяването на народа. И
И утре, петък, движението на пътни превозни средства по улица Димитър Талев, в участъка от улица Поручик Валев Стефов до кръговото кръстовище с улиците Беломорска и Остромила ще бъде спряно за времето от 9 до 11 часа. Това съобщиха от ОП Организация и контрол на транспорта. Причината е аварийното отстраняване на големи тополи, които има опасност да паднат и нанесат щети. Екипите на градини и паркове ще работят в часови диапазон, когато трафикът по пътния участък не е най-натоварен. От общинското предприятие се извиняват за временното неудобство. Маршрутът на автобусите по линия номер 7 от градския транспорт се променя. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Такива бяха новините днес. Следете канала ни в YouTube, по TV Тракия, както и страницата ни в Facebook, където можете да гледате на живо и да коментирате. Актуалната ни програма може да намерите в сайта ни по TV.eu.